го оставите резерва да дадете шанс на друг вратар, защото очевидно заради негова грешка се влезе в продължението, не ще се допълните да ви стегне. Прави грешки, но той е един от опитните вратари, не казвам, че най-добрия, но сравнен от тримата, малкия, знаете, не е участвал. Една-две срещи от дублиращи отбор. Един Велинов догонваше и той подготовката. Знаете, от Кипър се върна, там не е участвал до титуляр. И това ме кара по-опитния, въпреки че прави грешки. Аз си миналия път казах, че прави грешки. Това са грешки, които един вратар от неговата класа не трябва да ги прави, но в дадени моменти повтаря ги вече. Хубавото е, че повечето от срещите спечелихме от неговите грешки. Други въпроси? Манча си готи. От вчера, днес сериозно вече травмата озвучава и мятам, ще разчитаме на него за срещата с Локомотив София. Други? Може ли да очакваме кардинални промени в състава за нашите тенденции? Наличието, което виждате, затова направих смени, затова не пуснах от началото Здравков. Трябваше да видим на тези, които предишните мачове не участваха, да ги видим цяло по време, въпреки че играеха слабо, а също време на леки травми на някои основни от двама-трима състезатели дадах почивка. Дори един Тодоров влезе към края. Също и за Кирил Котев, готов ще за вас Локомотив София? За него не мога да гарантирам. Доктора добри грижи полагат тези дни. На облегчен режим в тренировките. Ако е готов, смятам, ако е готов на 80-100%, тогава да рискуваме, но ако той не е готов, не трябва да рискуваме с неговото здраве. Аз смятам, че Сашо Брадников мога да бъда доволен от него. Не може 100% да замени Котев. Виждате, че Иван Иванов и той прави грешки. Виждате младите Виданов и той един мач получи, в другия е колебив. Затова и днес реших четвъртия защитник левия словенеца да бъде в игра. Все пак по-опитен за тези предстоящи срещи. Дай Боже да Манчев, Здравков, техното идване, все пак може да създава напрежение и да свършат работата в предстоящите срещи, които ни предстоят. Те са, знаете, Литекс, Локомотив, Литекса, Мездра, Локомотив. Още един матч за купата. На това, което го видях, изключение на тези, които са контузени, тримата, на това ще разчитаме. Имаме и от по-малките. Сашко имаме. Имаме Златинов, който е здрав. Това е което групата, която се движи. Най-вече ми се иска на по-опитните и тези, които разстояние на 2-3 месеца ги готвим чужденците, знаете. Те не бяха преди 2-3 месеца картотекирани, в движение тренираха колебливо и мисля, че идват проблемите. От 1-2 месеца в движение някои футболисти са заангажирани от миналото ръководство и от моя страна трябва да бъда към тях внимателен и да преценяваме имат ли качества да остават тук или не. Не само те, да не ги изброявам. Виждате, един Зеро и един от Доджи са на етапи. Трябва да мислим
както аз, така и моите колеги и ръководството за някои от състезателите. Но има време, месец още шампионата и купата, и смятам, че след една седмица, втора седмица, вече има яснота и за напускане лично, а и договори, които предстоят на някои състезатели, както към нашия отбор да пристигнат, така и някои, които ги желаят и навън. Смятам, че бройката за навън ще бъде до 3 човека най-много. Имам преди това от качеството, от като футболисти. А що се касае за по-младите, трябва им подготовка, трябва им по-добре мачове. Ние ги знаме тези, които са наши, но това да ще говорим след матча с Локомотив, когато се виждаме на друга пресконференция. Тогава може да говорим за бъдещи състезатели в ЦСКА.